Трима рибари ловат риба, обаче риба нема. Седат, по едно време я река, ей, да си поговорим нещо за жените, бе. Я да ви кажа, моята жена, знаеш каква е грозна. 10 години живеем с нея, ама много е грозна. Еми като е грозна, защо не се разведеш с нея? Как се разведем, бе? Богата, бе, братче. Значи, чак и въриците са нейни. Всичко она е купила. Как? Има пари, има къща. Къде ще ходим? Втори река, тя и моята е много грозна, не смеем да покажем на улицата. Еми, що не манеш? Абе, виж какво, знаеш какви глисти има, бе? На шаранка, бе. Третека, моята каква е грозна, трябва да я видите, иначе не мога да ви покажем. Колко е грозна? Бе, много, трябва да я видите, бе. Ще дойдем да я видим, бе. Отива, той отваря капака на едно мазе и казва, Перо, излез! Да слагам ли чувала на главата? Няма тъй бъна, ще показва. Един от рибарите казва, бе, слушай, покажи, не събоя, бе, покажи, няма ми стане, бе. На твоя отговорност ще я покажа, да виж колко е грозна. Покажи я да видим. Сваля чувала, он я погледна и почна да прави. Това стара, бе, да не тия раса. Да, бе, кура ми се скрив газа.